Здравейте, скъпи приятели и уважаеми зрители! Вие сте с предаването на Риба и Лов, аз съм Иво Георгиев. Намираме се край село Баня, където ще проследим работата на кучетата от породата българско гонче, така наречения гатер. Зад тази ограда се е съобразени до 100% естествената среда на дивата свиня. Тук ще проверим качество на кучетата, работещи по следа, за колко време ще открият прасето и какви са тяхните носни качества. Има съдии, които ще оценяват целият турнир, затова останете с нас, за да видите. В миналото си това място е било един прекрасен пост. Ловци от село Баня са разказвали доста интересни случки за самия гатер. Това е бил благоприятен пост за много ловци и тук са падали доста прасета. През гатера минава поточи. Много често са ни разказвали за именно това поточи, където са лягали доста така прасета. Значи целта на занятието е да се имитира на 100% естествената среда. Ето прасето, което служи в момента за примамка на много кучета, нали, да покажат своите качества, живее благоприятно, дори и след състезанието. Готви Цветан Иванов, чия? Определящо при цялата тая ситуация е времето за намиране. Значи максимален брой точки 11 се получават, а времето за намиране е най-определящо. За сега Сара е най-добре в момента. Тя е единствена с 11 точки. А какво точно трябва да направи куче? Най-напред е реакция на изстрела. Ако реагира на изстрела, оплаха, не му се присъжда точка. Ако не реагира на изстрел, една точка. След това е работа по следа. В момента на пускането на кучето, кучето трябва да тръгне с лай по следата. Тук в момента имаме две кучета, които са дали лай по следа. След това е време за намиране на глигана. До 3 минути са 3 точки, от 3 до 4 минути 2 точки и от 4 до 5 минути една точка. И това е вече облайването като настойчивост. Дали постоянно има контакт с прасето или спира да лае, на прекъсване. И това е настойчивост. Значи дай напред облайване, след това настойчивост. Постоянно близък контакт с прасето. А какъв е максималният брой точки? 11 е максималният брой точки. 11. И да. При 11 максимален брой точки определящо е времето. Имали сме случаи от минали години на 9-та секунда го намира. Просто така се е случило. Радена? Кучето, ето го. Значи кучето... Ето сега Митю ще има работа. Работа по следа.
Ние наблюдаваме реален лов. Реални условия и всички опасности са възможни да се случат. Възможни са предупредени с всички водачи, че риска си е тяхен. Организатора не носи отговорност за последствията за кучето. Това е риск. Реакцията на прасето е много по-бърза от на кучето. Кучето гони, прасето се спира, обръща се и директно го атакува и кучето няма време за реагиране. Това кога може да се случи в реален лов, макар че това е доста реално, което се случва? Предишните прасета не бяха толкова агресивни. Значи спира, лая го, той не реагира. Но това е много агресивно прасе. Това е диво? Абсолютно диво. Колко килограма? Около стотина е. И тези около стотина килограма са най-опасни дори в гората. Повратливи, с много чувал съм, че някои прасета дори 120 кг, килограмите не са определящи за трофей големината на земята. Не са, да. Ние тук тази година имаме над 200 кг прасета с малки трофеи. Да. Гонче, вече под един знаменател. Няма подразделение вече на гончета. За барака някакси остава така в тъча, ако мога така да се изразя. Нещо повече за самата порода, откъде, как е селекционирана? За тази порода се говори от много древни времена, но стандарта е направен преди 3 години. Вече работим по стандарта. Точно на тези изложби екстериорни, там се оценяват кучетата, включват се кои кучета да влезнат в развъдна дейност, определят се шампиони, развъдни двойки. Сериозно се работи по породата. Вече даже мисля, че породата доста се популяризира в България. Намира ли така широко приложение? Повече ли от гончето или това си е въпрос на избор? Това е въпрос на всеки отделен човек и на овец и вече на предпочитание, но по работни качества барака не отстъпва по нищо на едно гонче. Твърдо куче? Твърдо куче, даже това се доказа сега на тези полеви изпитания днес в Гатера. Видя се, кучетата работят много добре. Днес проведохме национално изпитание за ловни кучета, за лов на глигани в Гатер. По инициатива и под егидата на списание Лов и кучи. Състезанието беше обявено за български гончета и български бараци. Но поради това, че имахме възможност да тестваме
повече кучета, допуснахме до участие всички, които желаеха днес да покажат качествата на своите любимци. Наблегнах си на работните качества на ловните кучета. Изключително. Не толкова на екстериорните. Изключително. Не. Екстериорните заложби и качества на кучетата се оценяват на екстериорни изложби. Вече трета година се провеждат подобни състезания, но днес имаме два рекорда, които с гордост мога да отбележа. Едното беше максималния брой участници, 38 кучета участваха с техните водачи в днешните изпитания и много голям процент от тях показаха изключителни работни качества. Много е важно участието, а не това кой ще победи, защото просто един ден някое куче може да не е в такъв добро настроение и да не покаже максималните си качества. Тук се събират много хора, това също действа смущаващо на кучетата, новото място непознато, транспорта, някои кучета идват от 300-400 км, това трябва да се отчита. И за това не може да се каже точно кое куче е най-доброто, но в крайна сметка, общо, като цяло, днес много кучета от тези 38 участника показаха завидни качества. Това е по-важно. Много ви благодаря за това интервю. Бяхте доста изчерпателен. И аз ви благодаря, че бяхте с нас. И надявам се, при всяко друго изпитание да сте тук. Ще бъдем и много успехи ви пожелавам през новата 2007. Благодаря. Където ловът ще продължи. Надявам се с повече успехи. Абсолютно. Чао. Това беше за днес, уважаеми зрители и скъпи приятели. Гледайте ни отново и следващия път и не забравяйте, ловът ще продължи, когато му дойде времето, разбира се.